Светът всеки ден се променя, а с него бизнесът и ежедневието. Натовареността, безбройните лични и служебни задачи водят до все по-малка успеваемост и ниска ефективност в личен и служебен план. Става все по-трудно да се запази балансът, правилната посока, удовлетвореността на клиентите и семейният комфорт. Идва момент, когато е без значение дали го искате или не, осъзнавате, че трябват промени, за да остане вашия бизнес на повърхността и да бъде конкурентен. Вайос помага на бизнеси от всякакво естество да превърнат хаосът в продуктивна машина и да автоматизира вашият свят и ежедневие. Не е нужно да вярвате на думите ни. Ние ще извървим този път с вас, проследявайки всеки един казус. Персонализирайте вашия процес и го автоматизирайте чрез софтуерен интелект, специално разработен за вас, заедно с хардуерно поръчково изпълнение, изработено от нас. Получавайте известия, незабавни актуализации за файловете, които следвате, и обширен списък от възможности за бързо въвеждане на данни. Ще улесним ежедневието ви, за да сте в тон с динамичния свят. Един поглед в телефона ви правилно ще разпредели задачите по звена, запазвайки всичко на едно място, в едно решение за всичко. Забравете хартията и електронните таблици. Обработвайте лесно цялата документация, управлявайте файловете си и използвайте вашите данни за автоматично създаване на документи. Анализирайте всичко с помощта на нашето индивидуално решение, създадено за вас. Сравнете перспективите с реалната производителност. Ето и нашата любима част. Вайос не променя вас или бизнесът ви. Напротив, ние го дигитализираме и автоматизираме. Ние правим вас многофункционални и успешни. Как ли? Ние сме уникални с разработването на индивидуални решения, като разполагаме със собствено хардуерно производство и софтуерен отдел със собствен фреймворк. Това ни дава увереността да направим вашия бизнес успешен, автоматизиран, дигитализиран и в тон с тенденциите на ежедневието. Подобряване на планирането, бизнес оценката, правилните цели и проследяване на представянето на вашия екип в едно централно място и много повече може да правите с Вайос. Може да постигнете повече за по-малко време, по-малко енергия и по-малко ресурси. Може да избегнете стресът и скъпите грешки, които могат да ви струват години упорит труд и връзки с високоценени клиенти. Въведете ред във вашите операции, съгласувайте екипните си усилия и изградете ново ниво на доверие и удовлетворение във вашите текущи и бъдещи клиенти. Светът се променя с едно решение за всичко – Вайос.